Здравейте, фентези менеци, здравейте, фенове на Премьер Лиг. Точно преди Коледа, преди светлите коледни и новогодишни празници, правим един уникален епизод. Както виждате, Белчо го няма в момента, но за сметка на това с мен са трима от най-верните така последователи на Авторкаста, бих казал, и фентези маняци, нали, момчета? Абсолютно. Разбира се. Абсолютно. Да, с мен тази вечер са Евгений Барзашки. Здрасти, Евгений. Здрасти, Ники. Ако искате, ще го Благодаря за караме поканата. един по един, да. Да кажеш няколко думи за себе си, кой си, откъде си, как се запали по фентезито. Да, първо искам да ти благодаря много за поканата и също така и на Белчо за препоръката. А, аз по принцип съм от Плевен, но живея в София от доста години. Запалих се по фентезито сравнително отскоро, но така от година и половина доста съм се вманиачил. Даже сега този сезон вече администрирам една лига с така доста добри играчи от и FPL и панеца на България за миналата година. Така че въобще живота ми е доста голяма част FPL. Как се казва лигата, ако искаш да... Кой е да първи там да го похвалим? Първи в момента е Сами, между другото, с От, Марино. мин... от миналия епизод, самито. Да, Самито е първи. Вертикално излитане Георги от Първомай, той е втори. Така, около 40 човека сме. Християн Велев и той е вътре, така че другата година ви очаквам. Добре, много поздрави на лидерите и на Първомай. Така, следващия от нашите гости, миналата седмица, ако помните, показах една снимка на тези две момчета. Сега ги виждате и на живо, като някакъв AI снимката оживява. Марио Антовски. Здрасти, Марио. Здравей, благодаря за поканата. Добър вечер на всички. Казвам се Марио, на 26 от Пловдив. Общо взето гледам Висшата лига, откакто се помня. Фен съм на Челси, а по фентази така се запалих последните няколко години, като цъкаме си така с приятели, имаме си някакви наши вътрешни групи. Винаги го зарязвам така някъде по средата на сезона, но тази година така по-активно следя. Харесвам си играчи, купувам си, нали. Отново си имаме такава някаква приятелска лига между нас и в която си участваме и с другото момче, съответно, даже той е лидер, така доста добър фентази играч е. И така, нагласяме ги отборите и стискаме палци за точки. А от колко сезона играеш фентази? Ами така, миналия и този играя по-активно, а преди това още една-две години съм си свалял приложението, правил съм си някакви отбори, но така доста далече бях от реалността. Сега смятам, че се справям по-адекватно. Добре, тогава да преминем на лидера, ако искаш в вашата мини-лига, в която играете. Веско Станчев. Здрасти, Веско. Здрасти, Ники. Благодаря за поканата. Добър вечер на всички. Виждам, че ти за разлика от другите две момчета си направил правилния избор в живота. Така, да. Фен съм на Манчестър Юнайтед. От Пловдив съм на 26 години. Фентази играя за втори сезон. От миналия сезон играя. Но като цяло доста големи надежди имам. Много съм се зарибил. Какво ти вдъхва такива големи надежди? Къде си в генералното класиране? Ами в генералното класиране в момента съм 100 000. И какви са ти амбициите до края на сезона? Ами да спечеля нашата лига, която каза Марио. И надявам се да се представя изцяло в света добре. Дали ще стане Добре. вече, пожелавам си късмет. Аз забравя да ви питам един фундаментален въпрос. Играете и тримата в Зарата, предполагам, или някой е пропуснал? Аз не участвам тази година, не успях да се запиша, но до година вече ще съм редовен участник и там. Добре, слагам ти черна точка. За до Пиши ми я. година, за до година ще го имаме на предвид. Как се представяте в Зарата, в другите игри? Там, вие знаете, имаме няколко игри в пакета ни. Харесва ли ви това, че предлагаме разнообразие, освен класическа лига, има head-to-head, вече започна и купата, ще стане въпроси за нея, съден дет, знаете за какво става въпрос. Да, Ами, Да. Ако искате, Евгений, по реда по давай, който Евгений. ви карах да отговаряте. Да, Евгений първи. първо, Ники, искам да ви поздравя, че така доста системно и организирано всяка седмица си записвате подкаст и авторкаст. Това мен лично много ми харесва. Аз участвам в Зарата, нали, дори съм с членство.
Много ми харесват игрите. Аз мисля, че ти си измислил Sudden Death играта, ако не се лъжа, Ами, аз може да се администрирам. Сега бъркам. не искам да си приписвам. Видях и от едно място преди няколко години, но да, в последствие вече не знам някой друг да прави, то само ние останахме да правим нещо подобно, така че да Ами приемем, че аз съм я много, измислил. да, Ева, много ми харесва играта, въобще във всички игри, но аз останах само в нея. Отпаднах в закупата. Иначе в генералното класиране аз така доста трудности изпитвах да оцеля капитана така последните 10 кръга и това ме върти тук около 1 милион, милион и 200, 300. Не мога да кажа, че съм доволен от класирането си, но поне за сега съм останал в съден дет и някакви така надежди тая за малко по-горно класиране за следващите кръгове. Добре, това с капитана, защо така се случи? Искаше, надяваш се Халан да си върне формата или? Абсолютно. Аз така си бях решил Халанд да бъда системен с него, да го оставям капитан. Обаче, просто аз като го видях как играе човек, аз имам чувство, че той е плашило и останалите играчи на Манчестър Сити, те играят, а той само плаши защитниците. Не знам този човек какво му стана, той въобще няма никакво настроение там, както каза, stay humble, оттам нататък не знам какво да кажа. Но ще стигнем за Манчестър Сити да говориме. Да, капитана, сега последния кръг го нацелиха с Салах, но останалите пъти пробвах предните пъти Сака. Той, когато го взема, нищо не прави и общо взето това е положението. Добре, Марио, ти каза, че не играеш в нашите лиги, но все пак имаш някакъв поглед върху нещата, какво се случва от видеята, които гледаш. Имам, да, на мен лично най-много ми харесва концепцията за Съдън Дет играта. Много яко е направено, тъй като не е нужно да мачкаш така през цялата година, нужно е само да си малко по-добър от последните. На мен това много ми харесва, тъй като аз съм супер непостоянен играч и просто идва някакъв момент в сезона, в който решавам, че няма да следвам темплейти и такива неща и почвам да си пълня отгоре с яко диференшали. И концепцията на Съдън Дет играта би им позволила на играч като мен така да продължа до по-късен етап, без да следвам темплейтите до такава степен и лично тая лига на мен най-много ми харесва. Аз Аз между иначе също... другото, да ви кажа, знаеш какво се замислих наскоро, че знаете, че този, който отпадне с най-много точки в Съдън Дет тази година, печели телевизор. И това може би ще това е най-трудният начин да спечелиш този телевизор. В смисъл, умишлено, ако тръгнеш да играеш за това нещо, аз няма представа как мога да отпаднеш умишлено с най-много точки. Това е нещо невъзможно просто. Никакъв шанс. Да. Ники, това вярно ли е, че в съдън дет минусите не се броят? И ако е така, смисъл, защо е така правилото за играта? Ами така сме го решили още при създаването. Наистина не се броят минусите. Чистите точки, Мгм. колко точки направиш, Ясно, да. ти остават тези. В някакъв момент през годините са се опитвали играчи да правят постоянно с минуси, всеки път отбора да им е фри хит, отбора за дадения кръг и въпреки това са отпадали. Тоест играта побеждава и такива играчи. Така че по-силна е от нас. За Да, момента да. още не са измисли как да я победат играчите, но да видим. Добре, Веско, ти как се представяш в Ами, нашите игри? ами аз в Зарец също не участвам, само в безплатната група съм. За съжаление, много съжалявам, че не успях да влезна. И един мой приятел ми каза за Зарец, аз от миналата година бях чул и съжалявам, че не влезнах. До година натискам. До година, да. Точно след края на сезона ще обявим записването за до година. Имаме ранно записване, така last minute записване, така че Да, услушвайте се да не пропуснете. Добре, момчета, пускам презентацията да видим какво съм направил, за какво ще си говорим днеска. Нали, основно ще си говорим за мачовете, ама понеже сте така нови хора за фентази общността и обществото, ако ми дойдат в движение някакви неща, които да се сета, ще ви питаме някакви неща от живия живот. Но преди това днеска се изтегли купата и виждате на вашите екрани. Това са всичките групи, които се изтеглиха. Днеска също съм ви изкарал една снимка от видеото. Тук е господин Дидо и нашото гуру на купата Стани са записали едно видео, още не съм успял да го гледам,
колко са групи това? Това са 16 групи. Отбелязал съм си няколко групи, които смятам, че така е хубаво да споменем нещо за тях. Тук в група номер 2 виждате точно Дидо участва с една друга фентази легенда, принца на футбола, ако сте чували за него, Светомир Събев, така че там имаме местно старозагорско дерби. В група 11 също искам да отбележа Траката Юнайтед, това е отбора на Белчо Колев и той Ага. дори днеска ми спомена, че май е най-низко класираният играч, т.е. в е, класирането му в зарата примерно е на 500 място и няма по-слабо класиран играч в примерно 502 не се е класирал. Всички други са по-напред от него в класирането. Нещо е такова ми обясни, че е най-слабо класиралия си играч или нещо подобно. Така че мисията за сега е изпълнена. Остават сега групата да видим как ще се представи. Следващата група е група 13, която съм си отбелязал. Както виждате, Тао е тук един от панелистите от подкаста. Калуян Зиков, доста силен играч. The Hated One е точно Сами Маринов, който гостуваше в предишния епизод, така че тук се заформят едни жестоки дербита. И последната група, която съм си отбелязал е група 15, където Корминатора съм си отбелязал точно. Това е, да, победителя от миналата От година. миналата година, да. Победителя, купата продължава точно 21 кръга и Корминатор успя да победи в 20 от 21 кръга. Независимо, че има групова фаза, мисля, че само на единия полуфинал загуби с няколко точки, но на реванша, нали, съответно обърна и победи. Победи и на финала. Тоест беше 99% доминантен над всички останали играчите. Да видим тази година как ще се представи Корминатора и дали всички ще бъдат победени отново от него. Друго нещо, което искам да споменем, през изминалата седмица имаше гласуване, имаме номинации. Всички участници, които се запишат в Зарата, 20% от тяхната входна такса се отделя за подпомагане на млади спортни таланти в България. И имаме номинации. Тази година имахме номинирани 8 деца, като приключи гласуването и всичките 8 деца, които участваха, ще получат награди, нали, с ваучери за спортен магазин за екипировка или там за обувки, за каквото имат нужда. Така че всичките деца, които бяха номинирани, ще получат награди. За поредна година вече мисля, че около 40 са всичките деца, които сме ги номинирали. Даже ако следите по-така изкъсо групата, Мгм. наскоро се възвърна една публикация от преди няколко години, където бяхме отбелязали едно от децата, което беше номинирано пак при нас. Иван Сулев. Той тогава Да, това го беше видях. 15 годишен. Играеше в децата на Локомотив Пловдив, так му записа дебют за мъжки отбор. Наскоро, преди няколко дена, вече е в... Той отдавна играе в отбора на Болония, мисля, че в Италия е Да, вкарал много хубав уникален. гол. Много хубав Да, гол. пряк свободен, така че нали, не е стигнал до там благодарение на нас, но ние сме дали някаква частица за неговия успех по някакъв начин, така че да Аз знаете, искам, че Искам само да се включа тук и да кажа, че изгледах клипчето. Всичките деца бяха уникални и браво и на вас и поздравления за тази инициатива, която поемате вече години наред, тъй като това е много яко и трябва да да, има такива хора като вас. да. същото исках да кажа. Поздравления. Да, и Добре. аз исках, това може би го пропуснах в началото, страхотна инициатива и нали, независимо с каква сума е важно да се подкрепят талантите на България и въобще деца, които развиват спортните си таланти, пък дори може би да не са в спорта, в наука или в каквото и да било. Страхотно е това, което FPL BG прави, така че това е също една от причините, които аз участвам и се включвам във всичките игри. Добре, момчета, започваме вече в съществената част. Преди една седмица имахме двама уволнени треньори, сега имаме двама назначени, чисто нови. Иван Юрич е новият треньор на Саутхемптън, а Витор Перейра е новият треньор на Увърхемптън. Точно така. Мгм. Имате ли някакъв поглед върху новите треньори? Как според вас ще се представят? И двамата започнаха без загуба, нали? Тези биха 3 на 0, пък другите май Хикс направиха Да. Саутхемптън. Така че може да се каже, че е добър старт спрямо, нали, положението им, което бях. Ами, аз ли да кажа? Да, започва Евгений, да.
Значи аз по принцип се старая да гледам всички от... такава ми е стратегията, да гледам почти всички мачове и от така да си избирам. Саутхемптън съм последния кръг, честно казано, ми се видяха доста добре преструктурирани, така съвсем различен стил показаха. В защита, така прехода и беше много добър и даже според мен имаха доста добри възможности дори да измъкнат дори победата. Сега този треньор обаче аз в серия А не знам дали сте следили и това аз не следят чак толкова изкъсно, но това, което съм гледал и това, което четох е, че той е един от най-слабите треньори в серия А. И с доста така а, с доста тъмно минало влиза, но да видиме. Да видиме. Там се спрягаше дори и Мъри Стоилов за Саутхемптън. Не знам колко беше фейк Е, нюс, но сега по-скоро тук някакви такива мокри са неща в България на някои журналисти, отколкото нещо реално според мен. Май да. Относно Увърхемптън треньор, аз лично нямам някакви преки наблюдения, но те имат някаква връзка така с Португалия, така че според мен си продължават там тая връзка. Надявам се Увърхемптън да просперира, защото те са много, много симпатичен отбор и според мен нали, с резултатите не съответстват на това, което те показват като игра. Поне аз това, което гледам и съм виждал. Тук съм Добре, Марио. съгласен с Евгений, тъй като аз също симпатизирам на Улс, много симпатичен отбор и смятам, че битката за изпадане тази година ще е жестока. Ипсуич, Улс, Лестър, Кристал Палас, Евертън смятам, че ще водят ожесточена битка. Саутхемптън също има играчи, които много харесвам, но смятам, че много закъсняха с тая смяна на треньора и не знам дали не е прекалено късно за тях да влезнат и те в тая битка за спасение, освен ако не успеят да направят някаква невероятна серия, която може би никой няма да очаква. Мисля, че те са един от сигурните изпадащи тази година. Да, те са само 6 точки. Веско, ти нещо да добавиш за треньорите? Ами, аз успях да гледам първото по време на Увърхемптън и доста ми харесаха. Играха с желание, доста по-различно от миналите мачове и мисля, че може и да се дигнат те. За Саутхемптън не знам, не успях да гледам мача, нямам наблюдение над новия треньор, надявам се да се получи там нещата. Добре, още една ключова тема, която беше сега от уикенда, който мина. Един от премиум играчите и най-притежаван играч в играта, Букайо Сака, се контузи и виждате отдолу в десния ъгъл думите на треньора, че положението не е много добре, няколко седмици ще отсъства. Имате ли го във вашите отбори и какво смятате да правите, ако го имате? Имате ли готов заместник за него или как ще процедирате? Ами, първо, аз в една група, която там следя един такъв чат в Инстаграм, написах, според мен контузията на Сака идва заради така една от големите причини Артета. Той буквално го играе, го пуска почти всеки матч и въпреки, че е млад, все пак организма си има своите лимити, тялото си има своите лимити и според мен не му менажира минутите добре и то се виждаше, той няколко пъти излизаше така с някаква лека контузия и сега вече той Артета си каза, че ще отсъства може би до края на сезона, едва ли ще се оправи. Но пък аз се замислих, че това, което той получи, това е разтежение на мускула, това може да го получи дори играч, който не е играл чак толкова много, така че си има и двете страни. Аз го имах в подбора си Сака, за мен той беше наистина много важен играч. И не знам дали сега е момента да казвам, защото много опции има за заместници, и бюджетни и небюджетни, в смисъл горе-долу на неговата цена. Ми кажи А, ли, ете на неговата цена на 10,5, това с Палмар освен или? ами аз понеже нали, имам Палмар, имам Салах, имам Бруно Фернандеш от Манчестър Юнайтед, аз реших да малко по-рисковано да подходя, тъй като съм малко по-назад в моите лиги и така
expected goals, един от така доста, според мен е играчите, които не се споменават сега в форумите, в подкастите, Джастин Купер от Борнемут. Той е и на дуспите. Сега минутите в последно време доста играе така 70 минути, 80, не е някакъв сигурен 90 минутен, но много хора го пропускат и ако сте назад в групите, според мен може да го изпробвате. Ако имате така горе-долу важните играчи в отбора си, като мене. Сега, ако имате както, примерно, Гурото няма Палмър, няма какво да му мислите. В смисъл, там си отивате директно за Палмър и така. Марио, ти имаш ли Сака в отбора си? Не, аз започнах в началото на сезона с него, обаче дойде този момент, който споменах по-рано. На мен ми става по някой път скучно, като използвам темплейтите, нищо, че те носят точки и го разкарах по някое време за Палмер, но ако го имах в отбора си в момента, щях да разгледам може би някои от логичните опции, като Фолдън, Бруно, Жота, дори Одегард от Арсенал. Ако може би така малко по-диференшал опциите, аз много харесвам от Кристал Палас този новия сега, който последните два кръга така връща някакви точки, Исмаил Асар, и можеше и към него да погледна, макар че Фолдън пък има много приятни мачове, така следващите два-три кръга имат много приятни мачове Ман Сити и смятам, че е време и те да се вдигнат така малко. Ако го има в... Формата му нещо на Фолда не е как трябва, иначе да. Ако Манчестър Сити са това, което ги знаем, Фолдън ще е топ опция. Формата му им не е както трябва, но аз смятам, че все в някакъв момент те трябва да спечелят някакъв матч и смятам, че ако в тези три мача не успеят да спечелят поне два и Фолдън да вземе някакво така по-главно участие, не ги виждам просто кога. Добре, Веско, ти имаш ли Ами, алтернатива на Сака? да, даже вече направих. Имах го и взех Фолден, както каза Марио. Не съм много сигурен в това решение. Нещо не ми дъхаше много доверие, но така реших да скоча на него, тъй като и притежанието му е доста ниско. И същото, което каза и Марио, време им е да се вдигнат и да спечелят някой мач. Те три мача. Те станаха вече няколко месеца, това дигане го чакаме. Да. Така е, надявам се нещо да се случи вече. Взех Фолден, не знам колко ще е добре. Добре, момчета. Така, обсъдихме някакви такива странични теми преди мачовете. Последното нещо, което ще обсъдим е, че съдън дет за тези 13 човек, които виждате на снимката, приключи. Николай Бояджиев, Бойко Тодоров, Дянко Дянков, Атанас Озунов, Мирослав Илиев, Тихомир Тодоров, Т-60, това е легендарен играч от Стара Загора, Николай Колев, Ивайло Енчев, Тодор Петков, Атанас Тилев, Димо Петров, Мирослав Драганов и Милен Ташков. Тези 13 човека отпадат в този кръг. И виждате, отляво съм написал, в 18-ти кръг ще отпаднат 18 човека вместо 13. 5 човека бонус, по Коледа стават чудеса и ще отпаднат 5 човека повече. Така, Така е. започваме с отбора, който трябва да се вдигне, обаче още не се е вдигнал и беше малко така попилян от изморения Роджерс. Ние тук си говорим в миналия път с Самито, с Белчо, нали, Роджерс ще го сменяме, алтернативи, кой ще вземем, той Роджерс ги фана и ги уби сам. Евгений, какво ще кажеш? Ами, аз когато го махнах и той тогава направи точките. Винаги така става, фентези А, така работи. в принцип, това, което мисля за Астън Вила е, че те продължават да бъдат доста солиден отбор, но играта в Европа доста ги дърпа назад, тъй като те нямат така дълбочина в отбора. И не знам, вие ще се съгласите, виждате го, че Роджерс, той малко Унай Емери го използва така почти в Европа играе по 90 минути, доста, сега имаше така едни периоди, където го смени в 60-та минута, даже при 60-та, та за една точка. Но Астън Вила продължава да си бъдат доста солиден отбор. Сега Джон Дюран е, честно казано, в много по-добра форма от Уоткинс. Това, което виждам, момчето си вкарва доста голям процент от Той може би ситуациите. затова е титуляр в момента за сметка на Уоткинс. Да, абсолютно. Според мен той е по-добрата опция. Сега те имат и контузии в средата
в мидфилда. Лион Бейли мисля, че е контузен, който според мен миналата година беше така една доста добра фентази опция. Не доста добра, но беше фентази опция. Мен, между другото, също ми харесва не като фентази опция, Онана. Той е доста добре се включва и е много класен играч. Той Сега в началото започна с няколко гола това Лунана и така, ама нали, дефанзивни халфове не ги предпочитаме. абсолютно, въпреки че миналата година играх с който замина в Байрен Мюнхен, бразилеца, че ми изкочи в момента. Кой бързи да забавим? Паулина от Фулм. Не, от Астан Вила, който беше дуспите на Астан Вила миналата. Той в Ювентус ли е? Дъглас Луис? Да, не Байерн Мюнхен, да, Дъглас Луис, той замина в Ювентус. И той, между другото, доста добър диференшъл беше миналата година, но да, прав си Ники, че не е добре за такъв тип играчи да са в отбора. Сега Манчестър Сити, сега ли е момента да говоря за тях или? Да. Сега и на тяхния матч сме, така че. Да. За Манчестър Сити, това казах за Халанд в момента този сезон, че играе по-скоро да умае защитниците и останалите играчи да се опитат да направят нещо. Но това, което за мен е основният проблем на Манчестър Сити е, че те нямат в 90% от играчите не виждам никакво желание за игра. Никакъв хъс. Джак Грилиш прави няколко финта, не може да продаде. Доко е същия. В смисъл тази игра, това е стила на Пеп, но този сезон според мен и доста от отборите му разгадаха как се опитва да ги надиграе и те а, разгадаха му системата и вече не става по този начин. Но морала в Манчестър Сити според мен е много нисък. Не знам, знаят ли нещо за наказанието, което следва. М, Ами Сега, аз изказах такова мнение миналия път, че според мен знаят. И затова е да, на това много, положение. много добро мнение. Между другото, на Белчо мнението за това, че тая игра и интрига между Клоп и а, Пеп беше ключова и сега малко Пеп изгуби като че ли желанието. Аз съм съгласен абсолютно с Белчо и много интересно мнение да е той. Но вие сами виждате, че той отбора на Манчестър Сити играе без всякакво желание. Сега Родри, нали, оправдават с Родри, но аз не мисля, че един отбор трябва да разчита на един единствен играч. Не е само Родри. Сега вече почти всичките са на линия, като изключиме така защитниците, които отсъстват. Нека да кажете другите момчета, но моето мнение е, че Манчестър Сити няма да се дигнат. Аз имам единствено Гвардиол, който е доста атакуващ и той така може да си вкарва голове на базата на моментната схема и да, това е моето мнение за този матч. Добре, Марио, Евгений каза, че Родри нали, не е толкова ключов, но при първия гол на Астън Вила точно три паса им трябваха. Един от вратаря към Тилеманс, един от Тилеманс към Роджерс и асистенция на Роджерс, които бяха абсолютно през центъра на терена. Паса на вратаря към Тилеманс. Тилеманс нямаше никой до него. Може би 2-3 секунди, докато иде който трябва да го покрие. А това е зоната точно на Родри. Ти смяташ ли, че Родри наистина не е толкова важен за цялото Аз нещо? смятам така, че Родри е изключително важен играч, но не смятам, че той е основният проблем на Манчестър Сити. Със сигурност е играч, който така трудно замениме, спечели златната топка, напълно заслужено според мен. Изключителен играч е, има невероятна физика, отнемането на топката, задържането на топката му е уникално. Но смятам, че наистина проблемите в Манчестър Сити са по-дълбоки. Това, което в миналия епизод каза Белчо, много ми хареса и на мен и смятам, че има голяма доза истина в това, че след като Клоп го няма, не знам каква е точната дума, която да използвам, но някакси, когато Клоп измисли нещо ново, Пеп, нали, отговаря с нещо друго. Представям си го като все едно играеш шах, нали, единия прави някакъв ход и другия му отговаря, докато в момента така по-главните съперници като менеджери във Висшата лига на Пеп са негови ученици и новият, нали, Арне Слот, който се справя чудесно. Смятам, че Манчестър Сити до някъде ги разгадаха вече в стила им на игра. И не знам, аз лично
съм симпатизант на Пеп. Смятам, че ще успее да измисли нещо и да изкара Манчестър Сити от тази дупка. Не смятам, че ще се борят за титул или нещо такова, но мисля, че ще завършат в топ 4 в края на сезона. Колкото до Астън Вила, отново много харесвам техния менеджер Унай Емери, но смятам, че играта в Европа просто няма тая дълбочина в състава, за да могат да играят на всичките фронтове. Аз лично нямам Морган Роджерс, нямам нито един играч, нито от двата отбора. Много го харесвам като играч. Джон Дуран е уникален. Значи, този пич е висок, здрав, просто е уникален. Още в началото на матча, нали, тъй като успях да гледам само началото, мисля, че Гвардиол допусна една грешка и Дюран излезе на едно за вратаря. Бях почти сигурен, че ще я вкарат. Той пък точно тая я изпусна. Но самия факт, че измества в титулярното място Оли Уоткинс, който знаем какъв сезон направи миналата година, на някои позиции имат добри играчи, но смятам, че за Шампионска лига няма да успеят да се борят, може би за по-долните нива на европейския футбол. Добре, планираш ли близките кръгове да имаш някой играч от двата отбора, защото каза, че нямаш в момента? Ами, аз точно разкарах Халанд, тъй като и аз като Евгений доста бях решил така. Слагам му капитанската лента от началото на сезона и го барам. Обаче просто търпението ми преля чашата, ако мога така да кажа. И този кръг направих така -4. Разкарах Халанд и Джонсън от Тотнам и взех Исак и Салах, което се отплати много добре. Но не ми се искаше да го махам точно за тези мачове. Пак казвам, аз така съм симпатизант на Пеп и смятам, че ще успеят да измислят нещо и да се вдигнат и от тези 3 мача поне 2 победи да направят. И чисто от фентези гледна точка малко се двоумя, тъй като в момента имам един трансфер, дали да не вкарам някой от Манчестър Сити. Добре. Веско, ти? Аз Манчестър имам, Сити? аз имам Морган Роджерс да кажа. Играх го този О, път. Взех си полка добре. от миналата седмица, защото имах амат на скамейката и много ме заболя. И реших, че е горе-долу също, също Ман Сити Хом. Викам, тук вече е време да вкарва моето момче. Отплати ми се, доволен съм. Ами, като цяло гледах матча, много ми харесаха Астон Вила, много добре играха, но все пак мисля, че заради играта на Ман Сити, много, много слаба игра, много слабо се представиха. Джон Доран много ми хареса също, напълно заслужено да играе титуляр. Надявам се и за напред да е така, защото Оли Воткинс го виждаме и въобще Аз не е смяташ това, ли, което че беше. Джон Дюран е някаква фентази опция и може да се загледа като Ами, вариант? дори да почне да играе титуляр, както видяхме, 60-70 минута ще го сменя с Лоткинс. Не съм много сигурен дали е добра фентази опция. Лично аз не бих си го взел, но много ми харесва и ако започне да играе титуляр всеки матч, може и да стане фентази опция, да. В момента е така доста 4,2 му е моментната форма, а и само Ами, 5,8. Единственият по-ефтин с по-добра форма е Джейми Варди. не, много, доста добре. Влиза, вкарва всеки матч, много добре играе, много ми харесва, но не съм сигурен колко е фентази опция за сега. Добре, продължи направо, ако искаш за другия матч. Брентфорд срещу Форест. Форест четвърто място вече е утвърдено, 31 точки. Там Ми, тяхните играчи как ти се струват? ами, имах бемо доскоро, махнах го. Тук го очаквах между другото този матч. Брентфорд да не бият, не знам защо, стига толкова всеки матч Хон да бият, някакси нещо не ми се вярваше. Не успях да гледам матча, но Нотингам доста добре се представят и защита, вкарват голчета, печелят си мачовете. Там много ми харесват играчите и нямам никой от Нотингам и мисля, че от началото на сезона въобще не съм имал играч от Нотингам. Оля Айна много исках да си взема, той ни спира да вкарва, да прави точки, нещо го изпуснах. Не е точно, ако го беше взел за този кръг, виж, ще да му прибереше неговите точки като на Роджерс. Да, да, от много време го мисля, може би ще го взема в някакъв момент. Добре. Марио, ти харесват ли ти играчите на Нотингам? Много ми харесват, тъй като аз съм наистина много голям привърженик на Челси и всеки един, който е участвал дори в Академията на Челси, така след това си му следа развитието. Олайна е от Академията на Челси, заедно с крилото Хътсън Одой, който между другото ми излезна статистика в Twitter мисля, че крилото с най-добър такъв дрибъл рейт този сезон, т.е. най-много му се получава дрибъла. Много ги харесвам. Компактен отбор, просто треньорчето им ги нареди много добре. В фентази имах Крис Вуд. Това ми беше най-болният трансфер, който трябваше да направя в момента, в който трябваше да го продам.
Предпуснах една сълза, тъй като когато го имах, никога не ме е разочаровал, винаги ми е носил точки. Много ги харесвам. Просто и това, че нямат европейски футбол, забелязвам последните години отбори, които са така по принцип от средата на таблицата, се представят добре, когато нямат европейски футбол и ако може отново да използвам за пример Астън Вила, сега с европейския футбол просто им става по-тегаво. Нотингам, ако продължат така, аз ги виждам определено така, в топ 6. Добре, смела прогноза, даже може и малко по-нагоре да ги гледаме до година Шампионска лига. Чак за Шампионска лига не вярвам. Просто конкуренцията тази година в Висшата лига е убийствена. Всеки един отбор има по нещо уникално в тях. Играчите им са много яки. Треньорите много дигнаха нивото. Топ 6 мисля, че ще е доста добро постижение за тях. Добре, Евгения, ти, Брентфорд и Нотингъм? Ами, имаше едно меме, какво е една гора без дърво? И, а, Нотингъм Форест, според мен, връща тая романтика, която направиха Лестър преди няколко години. И аз лично много и симпатизирам, защото Нино Спирито Сантос така е изградил такъв отбор, който абсолютно може да се противопостави на всеки. И ние го и видяхме на практика как стана това нещо. С абсолютно... Сега не искам да ги обиждам, но те нямат звезди в отбора. Това са играчи, които треньора ги е нахъсал да играят по този начин, системата и така нататък. А, това е изключително постижение за мене. Аз лично също като Марио се надявам да са в топ 6. Имах Крис Уд, взех му няколко точки и заради програмата го махнах. Но Миленкович така го виждам, че се включва в корнерите и може да се пробва като един диференшъл в защита. Олейн, абсолютно съм съгласен и с Веселин. Даже водача в Зарата Юлиан го каза на подкаста и той човек си вкара гол. Така че трябва да се гледат подкастите и може и да се взимат оттам решения. Аз така, първо, след като си изгледах подкастите, тогава взимах решение за капитанството. Относно Брентфорд, аз много съм изненадан също от тях. Те доста стабилно си играят. Това е мисля, че първата загуба като домакини сега през сезона. Да, А, Брентфорд, между другото, са най-добрият домакин през сезона Да, и най-слабият гост. и най-слабия гост, да. да. Това е, нали, така малко средняшка статистика, но а, когато са с Уиса и Мбемо, просто са много, много добри. Прехода и когато спечела топката в тяхното наказателно поле и е много добър, много бързо изнасят. Кевин Шаде, където направи там този хет-трик, си спомням. М, Според мен така е хубаво да се търсят като домакини, са резултатни и може да се пробва тогава някакъв техен играч в нападение или в средната линия. Да, Полузащитници. да, ама те домакинствата им са Арсенал, Манчестър Сити и Ливърпул, така че по-скоро От тук нататък, да, вече аз това като съм че си ли са отворил аз програмата. за пропускане. Но виж един друг отбор, който не е много за пропускане, ми се е направо под пара. Нюкасъл Юнайтед. Какво смяташ за тях, Евгений? Нюкасъл, аз лично започнах с Гордън в началото на сезона. Те обаче показаха така някаква трудна адаптация. Много слабо започнаха. Бях потресен от тяхното представяне. Обаче в момента са направо on fire, както се казва. Джейкъб Мърфи, според мен, ако търсите пак някакъв диференшъл на много добра цена и да може да асистира, да вкарва. Сега, според мен, той се утвърди като титуляр и
Това, което най-много ме мъчи и ми се плаче, е, че няма Мисак. А това момче си е много голям футболист, той си го доказа и предния кръг с хет-трика. Аз даже си мислех, че няма кой да го мине, но Салах ме опроверга. Така че това момче, какво да ви кажа? Просто, ако го нямате, Ти спомена Джейкъб Мърфи, последните 3 мача е донесъл 33 точки. И струва абсолютно, само 4,9. да. Мислех си го сега да го смена, но заради програмата, понеже според мен нямат много лесна програма Нюкасъл. Сега са с Астън Вила, Манчестър Юнайтед, Тотнъм, но Ми, това не аз да ти пречи. кажа, че според мен няма труден матч. Просто няма труден матч. Тотнъм защитата Тотнъм, им да. пускат по 6 гола, Юнайтед пускат по 3. Астън Вила и тези пускат, така че според мен Нюкасъл са много добри. И ще вкарат още голове. Я не знам дали бих Съгласен взел съм. Мърфи, но Марио, ти загледал ли си ги Нюкасъл? Как ти се струват? Нюкасъл не само съм ги загледал, ами съм си напълнил яко отбора с Нюкасъл. Последния кръг взех и Исак точно преди хет-трика му. Иначе аз съм невероятен фен на Гордън. Взел съм Не си си го Лючи сложил и Хол. капитан сега. Исаки, не, заложих си на сигурната опция за този кръг, който се отплати така най-добре. На мен много ми харесва Гордън. Значи аз гледах мача им. Това момче всеки мач имам чувство, че изпуска по две чисти положения. Не знам, не мога да намеря някаква такава статистика да му видя XG-то, но той за мен този мач можеше да има поне два гола още. Исак му подаде една на празна врата, според мен. Мисля, че много скоро ще се отпуши. Той така си връща по 6, 5, 4, нали, един-два мача си почива, но смятам, че той ще е следващия играч в Нюкасъл, който така ще върне сериозно точки. Както казах, имам и Луис Хол в защита. Той е малко XG-то на така Гордън по-особен. е 5,50 от началото на сезона, е вкарал само 4 гола, даже 3 гола, 4 асистенции има, така че 2 гола и половина е под очакваното. Може би си Аз прав, харесвам. наистина и ще вкарвате първа. Харесвам такива, които се представят под XG-то им и за мен аз така лично харесвам да си взимам такива играчи, тъй като статистиката е там, т.е. само се очаква от него, нали, да я опровергае. Смятам, че той ще е един от играчите, който със сигурност ще си и надмине XG-то, тъй като знаем повечето, нали, така големи играчи. Например, сега в момента виждам на Исак XG-то е 8,56, пък той има 10 гола. Смятам, че и с Гордън, нали, в следващите 4-5 кръга ще е така. Ако XG-то например 6, смятам, че ще има поне още 6-7 гола. Много ги харесвам Нюкасъл. Просто са много як отбори и радвам се, че се вдигнаха. Джейкъб Мърфи, само да допълня една-две думи и за него. Ако не се лъжа, е на 29-30 години, така очаква се, нали, да е в залеза на кариерата си, пък той те първо започва. Просто е уникален и той с такова желание играе. Паса за единия гол на Исак го даде с петичка, навърза ги там 3-4 около него. Физиката му е много добра. Нюкасъл в момента са отбор за таргетиране, според мен. Добре, Веско, аз теб да те питам така, смяташ ли, че това сега вдигането на Нюкасъл, защото съперниците им бяха доста слаби, Ипсвич и Лестър, двата от Ами, дебютантите много слабите отбори в лигата? по-скоро бих казал да, тъй като гледахме и предишните мачове и колко ни постоянни бяха, но след тези победи очаквам да продължат така силно на ниво, но както ти каза, програмата им не е от най-добрата, но всъщност ти каза, че няма За лоша мен е добра програма. програмата. Да, всъщност да, и аз съм на това мнение. Мисля, че ще продължат с добрата форма. Да Съжалявам, не че са не успях да... наподлъгали заради слабия съперник само. Ами, не съм много Това е другото. сигурен, но може и да има нещо такова, тъй като ги гледахме и преди това, доста ни постоянни бяха на това ниво, но аз си мисля, че ще продължат така. И съжалявам, че не си взех Исак миналия кръг. Мислих да направя минус 4 да го взема, обаче не исках и не го взех. Този кръг вече го взех. Щеше много добре да се изплати минус 4. Това само да Щеше много отбележа добре, да. Луис Хол, нови 7 точки, така че много добре, 22 точки тук за 2 кръга. За защитник, който е безплатен, е супер. Отиваме към следващия матч. Уест Хем срещу Брайтън. Два средняшки отбора към този сезон, даже може би под средата. И може би закономерен Хикс. Евгений, какво ще кажеш? Това ли беше... Ами, лошото е, че имам двама играчи от Брайтън, които, какво да ти кажа, Жал, Кои Жал играчи Педро имаш на и... Брайтън? Моля? Педро. Педро и кой? Педро и Естопинян имам.
Ти намазал си колко 2 точки. Или той един ти е бил резерва. Ами, даже от Естопинян май една точка, защото имаше жълт картон. И така, големи надежди аз лично влагах спрямо, понеже аз отбора си го правя и на база програма. Така, Брайтън доста ми харесаха. Той Естопинян си донесе, така, имаше бонус точки, имаше асистенция, но Жао Педро, той е като направо не знам какво очаквам от него. Той един път играе назад, един път играе много отпред, друг път организира играта още по-назад и изобщо май не е добра опция за нападател, но аз лично бих посъветвал, който го има, да го задържи сега за следващия кръг, да видим какво ще стане. Също така от Уест Хем имам двама играчи. Също може да ви се стори странно. Боен и Фабиански. Фабиански аз този вратар донесе за цената си много, много добре се представя този сезон Фабиански и аз съм доволен от него. Доста ме е спасяла така, дори да се спаси от съдън дет и така нататък. Боен също от нищото си прави асистенция и гол. Така че според мен от Уест Хем това са играчите, които трябва да се гледат. Лан Бисака играе много напред. Ако търсите някакъв диференшъл в защита, също може да го погледнете към него, понеже аз го виждам, той вкара и голове. Доста напред се изнася в атаките. Нали, спрямо отбора, но А това, той което... ли е Емерсон е по-добрата опция по бека? Еми, според мен е Лан Бисак. По-добрата, въпреки че Емерсон ли беше, който вкара от един пряк свободен, или се бъркам? Да, Той беше. Емерсон беше срещу Да, Нюкасъл. ами... м, Не е срещу Нюкасъл, кой беше там? Той Да, много паднаха добър. от някой. Да, нещо беше вкарал там един много красив пряк свободен, но за мен Лан С Бисака много ми Арсенал. харесва, защото той може да вкара и гол, може и да направи асистенция. Нещо от типа на Цолфа миналия сезон, така аз го имах. Така че Уест Хем не ми харесват много този сезон, но се стабилизирах. Лупете ги така последните... Даже те май нямат загуба последните 3 мача, ако не се бъркам. М, Нямат, Уест да. Хем, два равни и победа, да. Да. Така че това е според мен, което мога да се търси от тях. Сега идва удобен съперник Саутхемптън. Да, точно. Според който има играчи от тях, сега трябва да ги изчака срещу Саутхемптън. Добре, Мариус Кудус смяташ ли, че може да покрие Боуен евентуално? Сега видяхме този кръг, че успя да го направи. Ами много ми се иска да кажа да, но смятам, че основният човек в Уест Хем си остава болен. Аз лично много харесвам Кудус. За мен Уест Хем са един такъв отбор. Те, ако не се лъжа, само да погледна таблицата, стоят на 14-то място с 20 точки и така аз ги виждам ни напред, ни назад. Още поне в моите очи не могат да си ориентират какво ще правят този сезон. Ще се борят за първата десятка, ще се борят за изпадане ли, средняшки отбор ли ще са, какво ще са. Треньора много им го харесвам. Смятам, аз лично, нали, за себе си, освен Боен, може би не бих пробвал друга опция от тях. Като колегата Евгений и аз така на Брайтън програмата последните няколко кръга заложих на играч от тях, аз заложих на Митома. Мисля, че върна някакви точки. Нека само да погледна. Взех му точките на Саутхемптън 10 точки и на Борнем от 9, но след това, така, когато съм го играл, ме е разочаровал. Този кръг го държах на скамейката и следващия кръг ще му дам последен шанс при домакинството срещу Брентфорд. Знаем, Брентфорд е слаб гост и ще видим дали Брайтън така ще успеят да се вдигнат, тъй като и те така малко като Уест Хем, макар че те пък са на 10-та позиция с 25 точки, доста по-добре стоят. И смятам, че последните им 5 мача, между другото, са отвратителни. Равенство, загуба, равенство, загуба. Една тук домакинска победа срещу Брентфорд би била добре. И много ще се радвам, ако Митома участва в нея. Добре, Веско, ти играчите на Брайтън харесват ли? Ти имаш ли го това Педро? Ами взех си точно същото като Евгений, заради програмата си взех Жоал Педро и Стопинян. Много ме разочароваха. Всъщност и Стопян донесе някакви точки, да. Добре беше и пресичането му беше много ниско. От него съм доволен.
Жоал Педро, мисля, че вие го споменахте в авторкаста, че не е точно неговата позиция баш на центъра на нападението. По-скоро със своя бек, като играе отзад, се представя доста по-добре. Успях да го гледам матча. И двата отбора не ми харесаха, много слабо се представят. Може би бих добавил, че Ламби Сака добре се представя. Доста е дигнал нивото, откакто беше в Манчестър Юнайтед. Изнася се много напред. Играе и доста така напред. Центрира, вкарва голови. За диференциал остава, да. Ами, аз ще добавя, че може и да е научил нещо на базата в Карингтън и сега да го прилага в Уест Хем. Може, може. Абсолютно. Добре. Преминаваме на, според мен, все още претендента за титлата Арсенал. Виждате, вкарали са 88 гола през календарната година и това е нов рекорд в тяхната история. Няма ли са толкова резултатен сезон? Имат още, мисля, че 2 мача до края на годината, така че може би още ще вкарат. Но тук идва един голям проблем сега с Сака, защото според мен Сака едно, че ще отсъства като ключов такъв много клиничен футболист от едната страна. Друго, че е много креативен, създава пространство за другите играчи около него. Трето, той е човека на корнерите от едната страна, а виждаме, че корнерите са нещо много важно в играта на Арсенал, т.е. изпълнението на хубави корнери, за да стане съответно удар. И смятате ли, че отсъствието на Сака ще повлияе както отсъствието на Йодигар преди известно време, като го нямаше и те така бяха в една криза? Ами, сега първо аз да кажа резултата, не знам дали гледахте матч Кристал Палас Арсенал, но и резултат спрямо играта не е много реален. Кристал Палас не заслужаваха да загубят с 5 на 1. Те доста добре се представиха. Но абсолютно съм съгласен с теб, Ники, че това, което направиха без Сака, беше някакъв такъв момент на някаква еуфория, на някакъв такъв подем. И това аз лично, което очаквам е това, което се случи след времето, когато се контузи Одегор, а, няма да е същия Арсенал. Сака е един от основните футболисти и той е сърцето на отбора, заедно с Йодегор и сега Мартинели, Жезус така добре се представят наистина. Но моето мнение е, че Арсенал ще бъдат друг отбор без Сака. И е доста голямо казино да таргетираш или Йодегор, Жезус, Хаверец, Мартинели, а, изобщо така някои от офанзивните играчи. От фентази гледна точка. Добре, Марио, а този Жезус сега вкара 5 гола тук за една седмица на те Кристал Палас. Взеха да го накупуват. Както има един израз такъв в фентази общността, че Индия не спи. Докато се ослушаме, те вече са го накупили 50 милиона индийци. Смяташ ли, че той сега ще застъпи, а Хаверс ще мине отдясно или как си представяш да играят в атака? Аз винаги съм виждал потенциал в Гави Жезус, още преди да влезе в отбора на Ман Сити, след това и в Манчестър Сити. Аз много го харесвам като футболист. Смятам, че като фентази опция също е добър. Не знам дали това с контузията на Сака няма да е, не мога да намеря точно израз, но на английски мисля, че се казва blessing in disguise, т.е. един вид да им изиграе добра шега, така да се каже. Аз също смятам, че все още са претендент за титлата и мисля, че ще адаптират играта си по добър начин и ще успеят да се справят без него, а защо не и да започнат да бележат, както видяхме сега, успяха да вкарат 5 гола. Той е много добър играч, но смятам, че просто го научиха. И асистенциите, които дава, са повече от центрирания от корнери. Това може да е проблем според мен. Смятам, че Одегар е по-важен от Сака за Арсенал. Просто той им е капитана, той им води пресата, нещо, което е много важно. Той е човек, където казва, нали, Юрош, тръгваме. И смятам, че със сигурност, поне в моите очи, е по-важен от Сака. И не знам защо, аз мисля, че ще успеят да се справят много добре без него. Някакси виждам ги, че ще успеят да адаптират играта си и за фентази опция аз имам Габриел в защита,
Смятам, че в нападение в момента Габи Жезус, спрямо цената му и формата, в която се намира, определено е опция. На Хаверц не бих заложил. Аз съм фен на Челси, емоционален човек съм, не бих си го купил никога, колкото и добър да е. Но шегата на страна смятам, че Габи Жезус ще връща точки следващите кръгове. Добре. А Веско, ти? На също не ли си Габи Жезус? Ами да, също много го харесвам и се надявам да почне да играе титуляр. Харесва ми, добре се представи, даже миналия матч може спокойно да има още един-два гола. Да, и Надявам се аз това да започне забелязах, с че титуляр. даже с влезна да му проверя 0,83 XG има. Ами удари греда, изпусна още едно положение. Нали, то след гредата падна гола на Мартинели, мисля. Не съм Да. сигурен. Той головете А, му не бяха от по-чистите положения, по-чистите положения да, ги да, изтърва. точно така. И се надявам да започне да играе титуляр и бих си го взел, ако го видя, че го пускат 2-3 мача, бих си го взел и... Ето, два-три мача, като си ги вкарал Еми, головете, после ходи да, го търси. по-скоро следващия мач, ако започне, бих си го взел. Да, цената му е много добра. Да, цената му е точно 6,8 в момента. Да, 3,7% притежание. Какви супер. мачове предстоят за Арсенал сега? Каква им е Предстои програмата? уникално домакинство срещу тези покемони от Ipswich. И ако се Да. представят толкова добре и вкарат ни 5 гола, да, Жезус според мен ще е замесен за някакви голове там, така че, но пак, Според нали, мен ще тази започне. липса на Сака, не знам. После имат гостуване на Брентфорд, Брайтън, Тотнам, които, нали, не мисля, че са, въпреки че ги дават в червено, са кой знае какви. Сега Брентфорд разкриха ги вече. Веско каза, няма винаги да бият като домакини, така че Арсенал не мисля, че трябва да имат проблеми на гости на Брентфорд. Веско, ако искаш, аз не знам каква дума да използвам за Евертън. То направи един депресиран отбор 0-0. Това им е смисъла на цялата игра тази година. Шон Дайш може би е хванал някакъв бас, че ще направи 20-0 през сезона. Определено, да, аз бях сигурен този матч пак ще стане 0 на 0 и чак не можах да повярвам, че се случи. Те затова играят. Наистина нареждат ги много добре отзад и играят да не допускат голове. Ако успеят нещо да вкарат, да спечелят, ако не, Хикса ги устойва. Имам Миколенко, всеки мач ми е на скамейката, трябва да почна да му се доверявам повече. Ами да, направо си го пускай, какво там на Всеки мач скамейките. 7 точки. Следващия мач играят с Ман Сити, мисля направо да го карам вече. О, аз мога да ти кажа как ще завърши. Същото, просто тук ще 0 сменим на 0. емблемата на Челси. Точно така. Между другото, на същото мнение съм. Да. Марио, ти Аз разочароваха ли те Челси, защото там и за капитан се говореше нещо, това. Аз, между другото, щях да си сложа капитан точно около Палмър, но се разубедих в последния момент благодарение на... И аз гледам подкасти като вас и там благодарение на Дидо и на Мила промених си мнението, сложих Салах и така чувствам се малко по-добре и жив в фентазито, иначе щях да съм 0-0 като Евертън и аз. първо да кажа, че аз съм изключително доволен от треньора на Челси Енцо Мареска, който тотално преобрази този отбор и смятам, че в момента Челси са отбор с идентичност. Отбор, който излиза и знае за какво излиза този матч и винаги това е за победа. За жалост не съм очуден от равенството, просто Гудисън парк е отвратителен стадион, на който да отидеш да гостуваш. Челси имат отвратителна статистика там. А, Мислех, че ще успеем да ги излъжем с 1 на 0. Това си беше и така моята лична прогноза, но не успяхме. Общо взето смятам, че както ние можехме да ги излъжем, така и те нас. Както си сложил на снимката, Санчес направи точно в тази ситуация. Даже не знам Санчес ли направи невероятно спасяване или Харисън, мисля, че беше този играч, направи невероятен пропуск. От фентази гледна точка съм с трима от Челси. Санчес, Палмер и Джаксън. Не знам дали са толкова добри фентези опции или аз съм невероятно пристрастен, но много ги харесвам тази година. Кой каза Просто първия, че не можа да чуя Палмър? Санчес вратаря. А, Санчес, добре. Два пъти му се разминава клиншита в 90 и някоя минута и просто мислех, че тук ще успеем да ги излъжем, но не успяхме. Ще продължа да съм си с трима от Челси. Много беше важно този матч да не Имаш получа ли жълт резервен картон. вратар, защото Санчес виси на един картон от наказание?
Не, нямам. Нямам. Взех си един на Wildcard, който играе в шести кръг. Много ми хареса името му и викам, той ще го взема и така за късмет. Някакъв трети вратар, мисля, че е на Астън Вила. Не знам името как му се произнася. Оливер Зуч, така се изписва. Никога не е играл, най-вероятно никога няма и да играе. Но така за моя си Челси, аз смятам, че едно прилично топ 4 класиране би било добре. Нали, всякакви такива фенове, които ви казват, че Челси ще се борят за титла, наистина смятам, че им е рано. Надявах се тук просто да ги излъжем и особено от фентази гледна точка, Палмър подаде една така на Джаксън, той не успя да я приплъзне, защото буквално той не успя да направи удар, ми приплъзна топката. Ако я беше вкарал, ще да е супер. И така да завърши мача. Трудно. Щом даш да го излъжиш, трудно. А Евгений, Да. ти какви играчи на Челси имаш? Ами аз имам същите играчи като Марио, между другото. Ма и ти имаш трима. И аз съм Значи, с трима. С Санчес, хванах му сухата мрежа и ми помогна да победа в Overwatch. Не знам дали следите купата на въобще на цялостното класиране всичките играчи. Та и аз съм с трима играчи от Челси, същите като Марио. И така беше маят, че Николас Джаксън не успя да си вкарва положението. Той имаше първото по време, си имаше доста положения. А, и а, така, Челси, това, което се наблюдава при Мареска е много, много голяма градация. И аз смятам, че те са един от претендентите за титлата, заедно с Ливърпул. И затова съм с трима играчи. Палмър си мисля, че отново е задължителен от фентези гледна точка този сезон. Нико Джаксън, според мен, сега не искам да бъда лош пророк, но сега, понеже има междинен кръг, а той в междинните кръгове обича да пуска Нкунку, може и да е пек. Съвсем. Мача е дерби с Фулъм. Там може и това да тежи Да, гласовете надявам при се да него. не е пека, защото няма така ще си ми бъде титуляр. Пък дори да е пейка, после идва и всичко, което ще е хубав мач си е отпочинал, то уин-уин е ситуацията с Джаксън. Уин-уин, да. Евертън, не знам дали забелязвате, те отново заиграха като предния сезон, завърна се Търковски, Брант Уайт, те си абсолютно желязо в защита. Те са, между другото, се конкурират с Кристал Пала за двата най-скучни отбора. Те са ми най-скучни, като ги гледам. М, Може би Кристал Пала са малко по-така интересните, но те това е 0-0 и ако на тен Евертън според мен са не знам, доста играчи така скочиха на Калварт-Луин, но те нямат никакви нападатели. Техните нападатели са изключително посредствени. И Калварт-Луин, и Бето, това са играчи, които те трябва да играят дори във втора дивизия на Англия. Това е моето мнение. Много слаби нападатели са това за мен. Абсолютно мога да се съглася с теб. Ники, Наистина аз само нямат искам да атака те... Евертън. Извинявай, само искам да те попитам за Нико Джаксън, какво ти е мнението? От много време се чува дали да го взема. Те Ами, 4 картона. ами, аз такива играчи с 4 картона обичам да ги изчаквам преди да ги взема. И Ейт Нори беше един такъв вариант. Изчаквах го да го взема, взех го, той бланк на единия кръг, на следващия си изкара картон и го продадах. Така че във всеки един момент е застрашен Джаксън да направи точно същото. Например, взимаш си го сега за Фулъм, той е резерва, срещу Ипсвич се изкарва картон и така, и нямате го следващия кръг. И много е пао. Те с 4 картона. Да. Затова и Мисля, че Марио сега с вратаря, според мен, много скоро ще има кръг без вратар. Защото трансфер за вратар, нали, смятам, че не е оправдано. Така Аз че мисля, при... че сега, при... извинявай, че те прекъснах, 5 картона мисля, че се вдигат на 10, но не знам кога е, дали е на половината сезон. Мисля, че на Мисля, че е полусезона. след 19-ти кръг, така че наближава този момент, когато ще се мине тази граница. Но този матч с Фула ми се струва много така привлекателен за жълт картон, така че Със сигурност това ще има много труден мач, да. да. И Санчес може да изгори. Ето ги Фулъм, те пък направиха другото нулево равенство в Да. кръга, точно с Саутхемптън.
Фулъм не са от скучните отбори, напротив, дори са от много интересните отбори, но сега, нали, Саутхемптън с новия треньор. Аз очаквах това да стане, между другото, че този ще ги стегне в защита, ще опита да направи някакви такива нулеви равенства и по-нататък да опита и да спечели нещо, така че по-скоро очаквано е това нещо. Играч на Фулъм някой от вас има ли? Робинсън. И Робинсън. аз имам Робинсън. Взех Аз го съм се сървал го, в атака. взех го на мястото на Етнори. Да, аз направих абсолютно същия трансфер. Да, това беше То, най-очаквания. то беше, да, най-масовия, така че едни хубави точки там се прибраха. Доволни сме. Аз него си го държа още от началото на сезона съм с Робинсън. Супер. Ами, и аз го почнах, мисля, че сезона с него, после го продадах. Той е доста добре. Включва се много напред. Доста хубави центрирания прави. Мисля, че е Да, защитника с най-много асистенции до момента. Доста добре. Силен играч. точно 6 асистенции има. Да. А тук другия отбор с новия треньор, пък те съответно размазаха 0-3, победиха като гости. Кой им беше съперника, че сега ми изкочи? Лестър. Погледна Лестър. Да, Лестър второ сериозно приземяване. Миналия път паднаха 4-0, сега 3-0. Куня, нали, Гаден отбор съответно, са Лестър. Много противен отбор. самето си заложи миналия път дроба, че Куня ще играе. Куня игра Кара и гол. 3 точки кара бонус. гол. Виждаме му идващите мачове. По-скоро да го наказват, отколкото да го държим и да се надяваме да вкарва някъде, защото работата е много зле. Вие какво мислите да правите с Куня, ако го имате и Ами въобще? аз го имах, това ми е да кажа любимия играч в фентазито. Още миналия сезон така го бях набарал едни хетрици и едни точки. Тази година пак взех го точно за матч с Саутхемптън, но там си донеси няколко точки, имаше няколко бланка. Като цяло съм много доволен на този играч. Сега срещу Много е нашите ще го добър. държиш ли? Или ще идва 18-ти Махнах кръг? го, взех си Исак. Взех си Ти Исак и ми е каза за много болно, че хетрик. го махнах. Чудих се, но стана наказание, което може би предстои, още не е сигурно, нали, заради това го махнах. Ако не беше това, нямаше да го махна със сигурност. Много ми харесва, наистина е много добър, движим цялата игра, всичко минава през него. Уникален играч. Наистина, мисля, че и вие тук го споменахте, момчето, което тренира. Да, да. Да, добре е много, но сега това наказание, което може би ще предстои, нали, то пак не е сигурно. Надявам се да не го баннат, но заради това го махнах. Ама ще го накажат, обаче Еми, може сигурно. би след нова година, така че Да, то ще се за забави. момента може Винаги да тези се задържи, наказания да не се са... избърза с Да, трансфер винаги тази се година. забавят тези наказания. Това още не е сигурно, но махна го. Разници се и те празнуват. А този Гедеш може ли да е някаква алтернатива? Неговата тук 2 мача подред носи някакви точки. Марио, какво смяташ за Гедеш? Ами, не смятам, че може да е някаква алтернатива. Мисля, че ще се забави още малко наказанието на Куня, ако има такова. Според мен ще има. Освен наказание, нали, да не играе, смятам, че ще го накажат и с някаква финансова глоба. Аз искам само да се върна на Фулъм, само за момент, тъй като това е един от отборите, който смятам да таргетирам следващите кръгове, защото след матча с Челси, който смятам, че Челси ще победи, имат домакинство на Борнемут, домакинство на Ипсвич, гостуване съответно на Уест Хем и на Лестър. Аз имам Раул в нападение, който доста го ротират. Чат пат така вкарва някакви голове, когато ми е на скамейката, когато го пусна нали, бланква. Заглеждам се в момчето, което си сложил на снимката Алекси Лоби, тъй като е доста постоянен в старто от 11. Много харесвам Адама Траоре, супер експлозивен играч. Смятам, че ако започне да го пуска повече, бих се загледал и в него, но Фулъм за мен са един от отборите, който трябва да се таргетират след матча с Челси. Следващите им 3-4 матча са така на хартия доста готини. Ами, всичко ми хареса какво каза, само това за Адамата Раоре ще се направя, че не съм го чул. Защото за мен това е антифутболист. Това е Наистина. просто Аз трябва също, да, трябва да тренира, но всичко друго не е фитнес. аз също искам да кажа за Фулъм, че са втория ми най-симпатичен отбор като стил на игра и абсолютно съм съгласен с Марио, че Айоби трябва да се таргетира от Фулъм. Сега за нападението там доста ги ротират и
Просто всеки от нападателите може да започне, така че аз не бих си взел нападател от Фулъм. А за Адама Траоре, да, експлозивен е, обаче той е изключително дърво в завършващия удар. Той няма просто завършващ удар. Няма Той, психика пред завършването. той няма силен крак, оттам идва цялата работа, че няма силен крак, те и двата са му слаби и всичко е проблем при него. Добре, преминаваме при един друг отбор, който Веско, ако искаш ти кажи за твоя любим отбор. Тук съм сложил снимка на треньора Борнемут, на Рело, Борнемут. Борнемут в момента са пети. Само ще ви кажа какви отбори победиха този сезон. Само този сезон до момента имат победи срещу Манчестър Юнайтед, срещу Тотнам имат победа, срещу Манчестър Сити и срещу Арсенал. Арсенал. И, Да. и срещу Евертън като гости. Това само, Ами, само до момента през сезона са победили тези отбори. Те затова са и доста, пети. да, доста силно представени от Борнемут, доста добра игра, много атакуващ футбол. Силни са. Не знам какво да кажа за Манчестър. Доста слабо представени. Не знам, може би ти ще кажеш за играта на... Какво не ти хареса или какво ти харесва по принцип сега при новия треньор? Какво ти е мнението за новия треньор? Ами, по принцип, има промяна. Харесва ми, че търси така един стил на игра, да се представят по един начин, не е като при Тенхак, един матч победа с много, друг матч загуба с много супер непостоянни, супер по различен начин игра. Тук срещам доста по-идентичен стил на игра. Харесва ми новия треньор, смяната ми харесва, но както виждаме, пак ни показваме така доста добри резултати. Нямаме постоянство. Те, че има Пак някакви няма добри игри, но постоянство, няма да, пак постоянство. няма постоянство. Не знам защо се дължи това цялото нещо. Сега неговата работа в момента е доста трудна, нали? Идва по средата на нищото, с играчи, които не е взел той. Това си е доста трудна работа, наистина. Не може да очакваме и нещо вау, аз не съм и очаквал. Ще видим за напред. Надявам се да се подобрят работите. Имаш ли играчи на Манчестър в отбора ти? Ами, в началото започнах с Гарначо, там 2-3 кръга го държах, после го махнах и доста Амат време каза, че няма. имаш сега, нали? Да, да, Амат го взех преди няколко кръга, 2-3 кръга мисля и съм доволен много от него. Той много се засили. Той е единственият играч, който в момента го виждам да играе на много силно ниво, с много голямо желание, доста добре, супер къс за игра, като цяло всичко, доста добре се представя, вкарва голови, асистенции, много Да, е, това му много е беше първия матч експлозивен. с Бланк при новия треньор. Да, Въобще да, носеше навсякъде. уникален е. Взех си го, много съм доволен. Наистина, диференшъл беше. Те сега бяха възскочиха на него след мача на Ман Сити, но съм много Той доволен от затова взе него. да бланква, като ги И той надушат затова и... винаги така става класика в фентезито. Да. Марио, ти Но останаха ли ти слотове за играчи на Манчестър или всичко ги наблъска с Челси и Уест Хем? Значи, аз първо да започна от Борнемут. Много ме кефят, много интересен отбор, супер атакуващ. Взел съм си Семеню. Имам чувството, че този пич сигурно има над 100 удара вече от началото на сезона. Не знам за какво няма 7, 8, 9, 10 гола. Сега успя да вкара на Man Юнайтед. Това му беше първия кръг така с гол от доста време насам. Ще го държа в отбора ми поне още матч 2, нали, чисто от фентази гледна точка, иначе просто много ме кефи какъв футбол играят. Супер атакуващи са, имам чувство, че само завършващия удар им липсва. Ако започнат и да бележат, смятам, че могат да наранат всеки един отбор. Манчестър харесват ни. Имах Мазрал и доскоро, махнах го. Аз смятам, че Бруно е фентази опция от всякъде и той ще е един така от популярните заместници на Сака. Гледах репортаж от първото полувреме, нали, след като завърши първото полувреме на Челси. Бруно с тези изстрели извън наказателното подават му се доста, но ще отнеме време. Цялата тази смяна на треньора и, както каза Веско, нали, по средата на нищото идва. Смятам, че ще имат много силни мачове, смятам, че ще имат и посредствени такива. След вече първият така трансферен прозорец, в който поизчисти някои от играчите, които не са му нужни и вземе съответно такива, които са му нужни, вече до година, според мен, феновете на Манчестър могат да очакват повече така от треньора им. Аз лично много го харесвам. Смятам, че до година при един хубав трансферен прозорец могат да се борят за място в четвърката.
Между другото, влезна да проверя, Антуан Семеньо наистина е на първо място по удари в цялата Висша лига, заедно с Ерлин Халанд по 4,2 удара на матч. Повече от Мохамед Салах, който виждате на снимката. Ако искате лек преход, мога да направим към следващия матч. Мохамед Салах е лидер при голмайсторите, лидер при асистенциите, лидер по точки, лидер по всичко. А Евгений, Мохамед Салах, започваме с тебе, защото ти си фен на Тотнам. Вие отнесахте те камъни. Ами, сега, това, което аз искам да кажа за Тотнам и това, което аз така забелязах е, че те играят по един и същи начин, независимо какъв е резултат. Дали е 3-0 за тях, дали е 5-0 срещу тях, те си играят по един и същи начин. Не се променя нищо. Няма нещо преса да напънат, нещо да променят. Ако пък водат, просто те, и това отчитам като абсолютна грешка на Постекоглу, че той някакси не може да променя схемата на игра спрямо съперника, който играе. Той си играе по един и същи начин, независимо срещу кой отбор излиза, а според мен не трябва да е така. Сега той е така изправен пред една дилема да играе на атрактивен футбол или да играе практичен футбол, но според мен той трябва да направи някаква смесица между двете, защото това, че сме без сега защитната линия и вратаря, сега няма какво да го коментирам. Форстър, Кой той беше? Форстър беше вратаря, нали? да. Той Той в слабичко Европата пусна едни голове от Манчестър през седмицата. пробва се да играе с крака, както и нали, Викарио го правеше, но той човек, той е с изключителен рефлекс, но той не може да разигра. Той прави елементарни грешки. Даже имам чувство, че някакси така от само себе си ги прави. Нямаме титулярна защита. Ние, Джет Спенс, между другото, искам да кажа, че той много добре се представя това момче. М, Много, много добре. Той и Колушевски са, според мен, така от представящите играчи, които не трябва да се хулят. Но с тези играчи, които имаме, ние спокойно можем да се бориме за второ, трето място в Премьер Лиг. Те кого не знам как ги подрежда, той си ги подрежда по един и същи начин и не променя нищо, независимо срещу кого играе. Ето сега играе с Ливърпул, той пак се излиза с едно, че играе срещу Нотс Каунти. Просто не знам. Обаче, виж положителната страна на това нещо, че не променя състава и начина на игра, е много ентертеймент създава и Тотнам са отбора, в който са паднали средно по 3 цяло и нещо голове бяха на матч. Въобще, откакто е постекло го треньор. Значи, служи му Да. близо 4 гола на матч, независимо кой е съперника. Те головете валят там. Което е Ми, интересно за феновете. Защото си спомняш при Конте, там пък беше и при Евертън Мауриньо. историята, да. Ако Ми, падне не, един гол, сега Ники, не знам, но той в едно интервю каза, ами то трябва да се забавлява. Това според мен това не е сериозно. Как мога да кажеш, да, така е футбол е за забавление, нали, да забавлява. Аз затова съм и фен на Тотнъм, защото те са отбор, който забавлява и играе атрактивно, но не може на това да е идеологията, това да е духа на отбора, при положение, че ти виждаш какво ти се случва. В смисъл, добре, вкарваш 3 гола, ама ти вкарват 6. И не знам, просто аз съм... много ми харесва по принцип Постекоглу, така чисто морално и че дава възможност на играчите да се развият, обаче неговата схема е самоубийствена и аз сериозно си мисля, че той е застрашен в края на сезона да Леви да го освободи, защото не знам, това не мисля, че е неговата визия за отбора. според мен голям проблем има Тотнам в защитата и защитата им е доста посредствена, защото Удорджи не е въобще на нивото на Тотнам, да не говорим за Висшата лига. Педро Поро е много добър, нали, много се говори за него, какво прави напред, обаче пък съответно в защитата оставя ни пространства, където спокойно може да си мине и слепец.
Да. Имате един ходещ жълт картон постоянно, който е контузен в момента и ви остава един единствен централен защитник, този Ван де, как се казваше, Да, Вен. Мики Ван Девен, той между другото е най-бързия играч, мисля, че във Висшата лига. Аз много Да. го харесвам. Той според мен е най-умният от всичките, които Най-умния, виждах. изключителен играч. Изключителен играч това момче. Така, Около него атрактивният трябва да футбол. построите новата защита, трябва да бъде построена около него, която, нали, съответно, другите трима трябва лека по лека да освобождават място на по-кадърни защитници. И Радо Драгошин изобщо не ми харесва като трансфер. Ние го взехме така с големи надежди, но той, честно казано, се разкарва като кокошка без глава. Не, не мисля, че отговаря на стандартите на отбора изобщо. Добре. Ако пък трябва да говорим вече там за Бисома и за това, което Напред, той се напред нещата опитва. стават малко по-добре, нали? Ако го приемем като една кола, нали сте виждали едно меме, където задната част е примерно от някаква стара рождясала кола, в средата е що годе, напред вече става още по-добре. Да, Така да. че според мен напред нещата стават доста добре в Тотнам, но Изключителни играчи имаме. Не знам. Ливърпул, какво смяташ за тях, защото там, освен Салах, другите малко така остават в неговата сянка, ама пък той виж каква сянка хвърля с такова влияние в мачовете. Ами Ливърпул, както и сигурно и феновете, въобще всички привърженици на английския футбол, никой не очаква такова нещо от тях с тази смяна на треньора, особено след ерата Клоп. Но това, което аз мога да кажа е, че те заслужават след почти половината изиграни мачове да са шампионите. Аз не виждам някой, който може да й се противопостави. От фентази гледна точка, аз лично обичам да залагам на 90-минутни играчи. Там има доста ротация. А, много Салах задължителен. Сега много се лансира Луис Диас. А, той също може да бъде по някой път пейка, но е абсолютно много яка, много добра опция. Но Ливърпул си отбор абсолютно за таргетиране и а, там няма какво да кажа. Това е най-добрият отбор в момента във Висшата лига. Най-добрият отбор. Салах, това е формата. Той човек е на тия години, така играе все едно, че е на 26 години. Просто. За договори за големите пари, така. Още няма домина за договор, май. Еми няма, явно с всеки следващ матч, може би се добавя там, променя се от 3 на 4 първото число, после на 5 и накрая ще стигне до някакъв договор, който сигурно като това на Меси в Барселона, дето му платили там 500 милиона за 10 години Да. и ще фалират след някакво време Ливърпул. Добре, Марио, какво ти е мнението за атрактивния Тотнам, за прагматичния и успешен Ливърпул от друга страна? За Тотнам смятам, че Евгений е много прав в това мнение, което изказа, че ако Постеко го успее според мен да пречупи себе си и да започне така да направи една смесица между по-балансиран футбол и този хеви метал, ако мога така да го нарека, смятам, че Тотнам наистина имат играчите и качеството така поне да се борят за четвърката, със сигурност. Много са атрактивни, просто са уникални. Нали, фен съм на Челси, очаква се да не гледам Тотнам, обаче Тотнам са много атрактивни и просто си пускам всеки един тяхен матч. От фентази гледна точка доскоро имах Джонсън, супер съм доволен от него, когато е играл винаги е връщал, дори от скамейката влиза пак, така е връщал асистенции и голове. Смятам, че този стил на игра, който налага треньора, е част от причината за контузиите върху играчите. Това се забелязваше по спомени така и в началото, когато Клоп пристигна в Ливърпул. Не знам защо правя тази съпоставка, но Клоп също започна да налага един такъв хеви метал стил, но с времето видя, че може би така няма да стане и започна да бъде по-прагматичен. Ако Постеко успее да го направи това, надявам се да успее, тъй като това е тренер, който много ме кефи и като изказ, и като визия за футбола. Смятам, че Тотнъм ще са невероятно опасни. Просто те играчи, които имат. За Ливърпул не знам какво да кажа. Просто според мен тая година са едно ниво над другите играчи.
Аз доскоро така нямах Салах, например, в фентазито, но всеки път, когато ги гледам и топката стигне до него, просто имам чувството, че нещо ще се случи. Той с тези краченца така бързичко, постоянно имаш чувството, че ще направи нещо. И винаги е на точното място, в точното време, на дуспите, както и ти казваш, играе за нов договор, просто формата на живота му и на тези години, които е физическата форма, в която се намира, според мен е много подценена от хората. Той изглежда брутално. Просто е невероятен. Ако успеят да се запазят от контузии, най-вече на Салах и може би на Ван Дайк така като по-основен, смятам, че няма кой да ги спре по пъти към титлата. От фентази гледна точка, аз така последните кръгове заглеждам този Собослай или Собослай, не знам как се произнася точно. Много удари прави, много участва в играта им, така като по-изнесена осмица го забелязвам напоследък, особено в атакуваща транзиция, нали, когато отнемат топката по-нагоре и смятам, че може да бъде опция. Друга опция, която смятам, че ще стане много популярна е Диого Жота, тъй като в началото на сезона започнах с него. Там риск са минутите, обаче качеството, което се предлага за тези минути, смятам, че си заслужава. Да, Жота, и аз се съгласявам с теб, че ще донесе някакви неща, вероятно за сметка на Салах, това е ясно. Много се И, контузва обаче. Много се контузва това момче. Да. Това е Да, той другото. по-скоро е диференшъл такъв за няколко кръга да го пробваш сега покрай Коледа, защото с гъстени знаеш, че примерно са близки мачовете, за една седмица ще изиграе два мача, мога да върне някакви точки такива, да те дигне в някаква лига. Но да, а Слабоса, между другото, не се бях замислил. Сега като го спомена и с последния матч, тогава много се набива на очи добрата му игра. И да, може би ще почна да го заглеждам, да видя дали не мога да го вкарам някъде в отбора си. Въпреки, че няма място за трети диференшъл, особено в халфата линия. Между Но другото, не знам. не знам дали гледахте матч. Аз Собослай за първи път го виждам да играе толкова напред, почти като втори нападател. Да, и аз Той съм това Цък го той прави играе назад. в националния отбор на Унгария, играе по този начин доста Да, напред изнесен. И явно да, нещо сега, подобно видяхме тук този матч. да, явно треньора пробва да го пуска, вижда, че му се получава, защото той в крайна сметка си е играч, Слабослай не е изобщо слаб футболист. Има много хубав удар отдалеч, ако помните, още в първия му сезон вкарваше едни такива голове отдалеч с удари. да. Влече си го, атаката определено си го влече. Много ме прилича на в Манчестър Юнайтед, където играеш, където отиде в Наполи, сега ми изкочи името От Мактоминей. Скот Мактомине. Да. Да, да, много ми прилича на неговата игра, Да, да, движенията му много си точно. Има, приличат. има, да. Да. Искам да Веско, а вметна ти? само нещо за Салах. Весе, извинявай, че те прекъсвам. То следващия им кръг срещу Лестър, много се чудя дали да не тряскам трипъл капитана на Салах. Просто имам чувството, че И много аз се трудно да замислих. напускат Лестър. Абе, има резон. Много резон. Сега Има като много резон. споменахте жокерите, какви жокери сте гледали в началото на сезона, на какво положение са ви отборите? Кой ще почва? Веско да Ми, почне, че беше айде накрая новопред. ще почна. Само лаудкарт ударих и даже много съжалявам. Аз отбора ми беше супер, не бях си пазил трансфери, всеки как така си прави един-два трансфера. Бях си наредил много добър отбора и малко съжалявах, че го ударих. Знаех си, че нещо ще променя, така ще ми трени. И като цяло пак много добър отбор ще си наредих, ама там малко грешки имах двата и кръга. Диференшъл капитан да игра, но Ти- другите жокери си ги пазя всички и има много резон то как да се играе трипъл капитан на Салах, но не съм сигурен. Искам да чуя вашето мнение какво е за това нещо. С карта си направя малко на Стефан Руканов, бившия шампион на Зарата номера. Той Браво, така да. прави, отбора му върви, изведнъж направи лауткарт и тотално са серийни след това. Защо миналата година го направих това нещо? Ами, да. Добре, Марио, ти, какви жокери? Аз също използвах само Wildcard, като бях си намислил преди началото на сезона, че ще правя уникалната стратегия. Започвам, нали, нареждам си супер темплейт отбора, в началото си пазя трансфери и в шести кръг удрям Wildcard, вече като съм събрал, нали, така информация за играчите и съответно хем ще имам Wildcard, нали, хем ще съм си подредил отбора както искам с Wildcard, хем ще имам запазени трансфери, нищо общо естествено. А, на Wildcard и аз много си развалих отбора, тъй като нищо, че беше шести кръг и беше отдавна. Започнах с Салах, Сака и Халанд. Той Халанд си връщаше така точки в началото. Другите жокери си ги пазя. Този новия жокер е така доста интересен и доста заглеждам този човек, който си сложил на снимката, тъй като Борнемут в момента каза, че са на пета позиция, но ако паднат малко,
Смятам, тъй като така съм по-назад в моите лиги, да заложа на подхода с така някой по-средняшки отбор, може би да бие някой от по-предните позиции. Борнемут със сигурност и Раола, мисля, че се казва, че този човек е един Да. от менеджерите, който така ще загледам за този чип. Ами, на мен също ми харесва, но в случая сега както са пети, вече не са ми толкова атрактивни, защото са слаб Да, отбор, които са нагоре в класиране. Той е слаб като име да. отбор. Е. По-скоро, примерно, вече отбор като Уест Хем дори или Брайтън, които са 10 или малко по-назад, на тях ми се струва доста по-логично, защото особено пак Брайтън, виждали сме предишни години, нямат проблеми да бият силните отбори. И така, Абсолютно. мисля, че наистина ще го пробвам да го изигра този жокер на някой средняшки отбор, който когато дойде момента ще следа да е във форма и така да има прилични мачове. Що годен, да може би един с силен съперник и два с неговата черга. Евгения, ти Много докъде го зависи. докара с жокерите? Аз изиграх Wild Card още не в трети кръг, защото така отпред подготовката тотално бях объркал отбора и направих тогава Wild Card и въобще не съжалявам, между другото доста добре се получи. Сега искам да кажа за новия Жокер. На мен лично ми се струва доста многопластов и трябва да а, добре да помислиме как да го изиграеме. И аз съм съгласен с вас, че има логика, понеже има много малка разлика в точките в класирането. Ако си по-назад в класирането в твоята мини лига или искаш малко да, да рискуваш, да избереш треньор, който, примерно Тотнам, ако в момента може да се използва Жокера, може да се използва Постекогlu като опция. Спрямо, нали, трябва да се види и програмата, ако играят с отбори, които са с 5 класирания нагоре. Така че това е доста интересен жокер. Трябва да се помисли, естествено, нали, ако пък прекалено го помислите, може нищо да не се получи. Но а, е добра, така, доста добър жокер ми се струва на мене. А за тройния капитан, добре, че не го играх на... Бях го планувал да го играя на Халанд срещу Саутхемптън. Добре, че не го играх, че щях да цъфна с един гол. И тук с оглед на това, че новия жокер блокира три кръга, де факто ти когато си играл новия жокер не можеш да играеш други жокери, Да. това е доста, нали, стопиращо е и трябва добре да се премисли, така че тройният капитан може и да се играе не на двоен кръг. Между другото, ако от настоящия кръг трябваше да играеш Джокер, най-добрият вариант за тази стратегия срещу по-силен, по-слаб заден отбор срещу по-силни ще да е на Манчестър Юнайтед, Да. които играят срещу Увърхемптън, Нюкасъл и Ливърпул, които са с 5 места поне напред пред тях. И щеше да е Абсолютно. да заспи работата. Стига да успеят да бият, нали? Хубаво ще го ползваш Джокер, ако успеят да бият. Добре, момчета, преминахме през мачовете. Сега знаете, имаме във втората част една така по-развлекателна рубрика. Си говорим за различни други неща. Имаме квиз секция. Не знам вие как сте с квизовете, участвате ли? Да. Всеки Искам път аз да се участваме. включа първи. Включи се, Значи, включи се. На въпросите отговаряте, така ли в клиповете? тъй като ние работим заедно и гледаме винаги, като пуснете авторкаст така сутринта, заедно преди обед, айде да не е сутринта, си записваме отговорите. Някой път забравяме под видеото да коментираме, но специално на тия двата, нали, на първия въпрос за Гари Онил, малко тук ще издам. Как са ви никнеймовете в това? С никнеймовете или с имената ли си? Как сте си? Ами в В YouTube Фейсбук. с името. С името. Добре. Искам да кажа само, че Веско успя да нацели точния брой и съм свидетел на това нещо за победите на Гари Онил. Нали, няма все още да издавам отговора, но това нещо много държах да го кажа, тъй като нали, от първо лице успях да го видя. Иначе аз лично съм трагичен. Не мога да позная нито един въпрос. Трябва да е някой много елементарен. И Добре. аз не съм много добър в
квизовете, но пробвам се по някой път така да отговоря на някой въпрос. Добре. Веско, ти като си отговорил правилно на първия въпрос, направо кажи отговора на всички останали. От 100 мача колко победи има Гари Онил? Гари Онил има 36 победи като треньор в 100 мача. Първия път Е, го нацелих. Този път не успяхме да коментираме отдолу бота видеото, тъй като а, нали, разбрахме, че ще участваме, но друг път коментираме. добре, а знаете ли кой е предишният отбор на Ираола? Ами аз заложих на Queen's Park Rangers нещо в Championship се въртеше и после видях, че не е там. Да, да. Сега ще ви прочета коментарите от видеото, което са дали нашите Винката. Той не е така редовен зрител. Тук изказвам мнение за Гвардиола. Така. И според него има 25 победи и Расинг в Испания е дал на втория въпрос като отговор. Отдолу Алекс Иванов, този таран. Той тук някаква аритметика прилага. Преди Улфс е бил в Борнем от Онил. Ако е направил една трета победи, ще е чудо. Така че казва 33 победи. Алекс, много си близко. Математиката ти спори. И Раола. Алекс също казва Расинг в Испания, примерно. Или нещо в Кипър. Може и в Кипър да е било. И Скузър, който миналия път, нали, се разбрахме. Това било човек от Ливърпул. Добре. Така и Раола бил на Райо Валекано и 15 победи. Ти кого направи Гадио, и как 15 победи? Те малко повече са. И наистина е отговорил правилно. Райо Валикано беше предишният отбор на Ираола преди Борнемут. Но момчета, да видим сега днескашните въпроси, които съм измислил. Така идва Коледа, доста са трудни въпросите, но да видим по това видео, въпреки че участвате, може да си оставите коментарите и да коментирате. Въпросите са следните. Кой е играч отбелязал най-много голове във Висшата лига, без да е правил асистенция? Никога. Това е много любопитен въпрос. Само е вкарвал голове, но никога не е успял да подаде на някой друг за асистенция. И другия въпрос е, Ливърпул са били 20 пъти първи на 25 декември. Сега други ден ще бъде за 21 път ще бъдат първи. В колко от случаите, след като са били първи на Коледа, са успявали да станат шампиони в края на сезона? Това е въобще в цялата история на английския футбол, не само в Висшата лига. Така че това са двата въпроса. Човека с головете без асистенция и колко пъти Ливърпул са ставали шампиони от 20-те пъти, в които са водили на Коледа. И в рубриката аз само да питам, понеже сме в средата на сезона, исках да ви попитам вас, имате ли си смисъл, имате си още някакъв стремеж, такъв гонит си някакви цели в мини лиги и такова, не сте се отказали от сезона, нали така или? Не, натискаме много силно даже. Абсолютно, да. Не сме се отказали Да, никога. защото има играчи, които доста губят интерес към сезона и ще я да ви питам, примерно, вас какво ви мотивира да продължавате и да не се отказвате, въпреки че може да не ви върви сезона или нещо подобно? Ами, аз лично никога не се отказвам, така независимо дали съм твърде назад в класирането, защото всичко е възможно. Освен това, още съм в съден дет. А, Отделно покрай лигата съм задължен да следя доста неща. А, и съм си мотивиран, независимо дали съм на 5 милионно, дали съм на 3 милионно място. Играя и аз лично това бих искал да кажа, че си правя отбора на база не мини лигите, а на общо класиране. В смисъл, гледам да си направя така отбора, за да имам зелена стрелка в генералното класиране. А то, когато имаш генералното класиране, прогресираш и в останалите лиги. Добре, а следите ли такива неща като валю на отбора, дали цените ще се покачат или ще падат? Също откъде се информирате като цяло за фентазито, за, за нещата, за вашите решения, които ще вземате в бъдеще и така, като се колебаете? А, Марио, какво следиш? Май ти спомена за Twitter, че гледаш някакви неща Да, или? аз така в Twitter и той мисля, че повечето нали, платформи така работят. Алгоритъма ме е прихванал, така да се каже, и като съм лайкнал
примерно 50 такива поста и ми излизат постоянно някакви играчи с техните отбори, разни статистики и така нататък. Главно оттам се информирам и също от сайта нали, на Premier League на приложението. Там си харесвам играчи. Аз не смятам да се отказвам. В момента не ми е добро класирането. 2 милиона и нещо съм. На мен лично най-много удоволствие ми доставя в тази игра, когато си харесвам така някой диференшъл, примерно, и да върне точки. Това ми е уникален кеф. Това ме мотивира. Винаги гледам да имам по един такъв диференшъл в отбора или поне няколко. Това ми доставя на мен удоволствие. Пък и така или иначе съм невероятен привърженик на Висшата лига и си ги гледам мачовете. Фентазито стана, нали, като част от това нещо, в смисъл целият този експириенс, вече фентазито участва в него. Добре, Веско, ти там в мини-лигата ще държиш до края. Тръгнал си да ги убиваш. Не мисля да пускам първото място вече. Като цяло аз следя волото на отбора, цени и такова. Сега не ми е най-важното нещо, но откакто почнах тази година фентазито, абсолютно всеки кръг правя трансфери, още че са утре неделя, докато ти още е сегашния кръг. Тъй като да не изгуба, да почне да пада, да се дига, най-ми е гадно да искам да се взема някой играч и да го взема да се е дигнал с 0,2 примерно. И така си продължавам и съм доволен за сега. Мисля, че добре ми се получава. Добре. Откъде се информираш за решенията, които да взимаш или предимно гледане на матчове? Предимно гледане на мачове, цяло доста следа Вичата лига, ясно съм с играчи отбори. А, Twitter също ползвам. Телеграм групи много съм набавил някакви, където там доста ликови пускат и доста ранни информации. Като цяло всичко. Така бая съм ги навързал. Инстаграм, Телеграм, Твитър, от всякъде всичко. Набавям си достатъчно информация, не пропускам нищо. Най-важното място забравихме авторкаста и И подкаста. авторкаста, разбира се. Сега не знам колко сме полезни, защото нали, обсъждаме това, което е минало, но радвам Има се, ако доста. успеете Има, да може да намерите е някакви. едно-две неща, но има за какво да се хваниш всеки подкаст и авторкаст, така че хората нека да гледат и да подкрепят това, което правите. Така, хората нека да гледат тогава, да видят 89 точки последния кръг, едно милионно място за кръга с минус 20 сме от трансфери. И сме първия милион деца вика. Обаче тук е такъв подбор на играчи, самито доста помогна. Исак капитан 34 точки имаме и Мосалах, Куня, той гарантира, че Куня ще играе 9 точки донесе. Даже Сар имаме първа резерва, ама не успя пък да влезне на някой на място, 7 точки донесе и той срещу Арсенал. Така, доста добре, тук чиста мрежа на Фулъм. Сега, момчета, вашата задача ще е да ми помогнете да направим състава за следващия уикенд, който идва, къде са трансферите. Си. Баш набавяхме кръга, следващия кръг. Доста Имаме, приятни мачове има. имаме и пари, да. Мачовете, между другото, са доста интересни. Така, има и дербита. Кой според вас ще е така, откъде да почнем? От атаката или... Аз нека да предложа да започнем от Салах, Исак и някакъв играч на Арсенал, тъй като Исак мисля, че в момента става форма задължителен. Салах няма място за Салах и Исак ги коментиране. имаме. А кой играч на Да. Арсенал? Арсенал са срещу Ипсвич. Точно защото Исака го няма в момента, даже предлагам да вземем по двамата има играчи от Арсенал или Ливърпул, тъй като наистина са и много хубави мачовете и се очаква и суха мъже, и голови да падат. Нали, това е моето мнение, да видим другите какво ще кажат. Добре, тук отиваме сега на Арсенал. Атака или нещо... Еми, Габи Жезус, там си е офертата, предлагам да. го между другото. Наистина го За мен предлагам Габи и Жезус мисля, че ще играе и ще се представи доста добре. Той сега донесе 13, 16 точки даже. Да, мисля, че ще играе следващия матч. Става форма, нали, 5 Е, гола вкара в 2 мача. Мисля, че ще играе с контузията добре. на Сака. Първо да определим схемата с трима нападатели. Ще бъде или с 5 халфа? Аз бих предложил 5 халфа, като мисля, че това е доста добре. Добре, значи 5 халфа играещи топ. Да, така изглежда добре. С Исаки, Габи. Добре. Марио, айде предложите и халф, който да вземем тук Арсенал или... Ти ли спомена за Собослай?
Да, споменах. Първо да кажа, въобще не съм съгласен с тия двама нападатели. Джаксън ще прави точки този кръг. Челси прием, че е много резултатен матч, в който според мен и Палмър и Джаксън ще участват. Мисля, че с Обослай можем да го пробваме, да не кажа, че с нали, тези мачове, които имат с Ливърпул и Арсенал, лично на мен ми изглеждат задължително. Да, Трима. напълно съм съгласен за Шолозай. Собослай, според мен, Салах и спокойно можем да пробваме и някой защитник. Не знам дали тия ще им вкарат. Може да сложим и тренда, каза, че пари има бол. Добре, само да се включа, тъй като Марио каза за Джаксън, ако искате може да променим схемата и да излезем с 4 халфа и да вкараме Джаксън и да послушаме Марио. Нека да видим Евгений какво ще каже. Да. Да, добре, ето трима от Ливърпул А, вече ги имаме, Евгений. Аз по, Имаме, по да, принцип съм по начина, който функционира играта, според мен 3-5-2 е най-оптималната схема. И харесва ми, че с 5 халфа, аз така си играя с 5 халфа. И аз мога да кажа, къде може да подобрим според теб? еми, Къде още мога да очакваме голове? Спърс няма да Боен го според пратим мен този. е в халфовата линия може да се вземе, защото те играят срещу Саутхемптън. Съгласен съм. И Амат може да се пробва пак като бюджетен, защото са пък с Вулвърхемптън. Ами да, ама те си направиха добър матч Увърхемптън. Манчестър Сити. Манчестър Мисля, че Сити, там може може би да. Фоден може да вземем. Фоден ще Полдън е стане. доста добра опция, ама те пък Евертън ти каза пак 0-0. Да. Нещо, аз съм го взел примерно в моят отбор, ама честно не ми дъхва много доверие нещо това. Нека да видим как сме с парите. Някъде ще свалим, защото няма да ни стигнат парите. Може би тези арсеналските ще трябва да ги намалим тук, защото са доста скъпи. Тук ще вземем един празен слот. Иначе, може би Гвардиола да пробваме от Манчестър Сити, понеже не ги виждаме Евертън как ще вкарат гол на Манчестър Сити, въпреки че Да, но главно заради атакуващата. Да. но той пък е по-скъп даже с половин милион Гвардиол, което още не ни Ние помага на скочихме така бюджета. на всичките готини Може, играчи. Трябва. може би Рико Люис трябва да вземем, защото той също играе. О, не. Рико Луис не. И... Или този По-добре Симпсън. да вземем Керкес. Те по-скоро са те къде Те ги. играят срещу Кристал Палас, да, това е добра опция. Или Добре. да е нещо, да, или Куиверт. Аз съм си взел Куиверт в моят отбор. Да, те са на различни позиции. Керкес. Керкес 4,7. Добре, още 1 милион трябва да намалим. Може би вратаря Ами, трябва да потърсим альтернативен вратар. Фабиански. Те Фабиански играят. съм съгласен срещу Саутхемптън, е добра опция. Фабиански е на 4,5, да, той е добра опция. Така, добре, вече сме даже на плюс с бюджета. М, 3-5-2. Керкес Арнолд, този може да го подобрим, ако То искате. можем да Ми, го на намерим. Арсенал някой, ако може да вкараме защита, както Ами на супер Арсенал, ма мъжа. най-скъпи е, няма да ни стигнат парите за Тимбър. Арсенал. Той е 5,6. Не, не. 5,6 и няма да стигнат парите за Миналия Тимбър. матч игра едно младо момче от академията. Чакай да му видя името тук, ако го видя някъде. А, И Къде? то, не, кой игра от не. тях? Кой игра в защитата? Да, Някой. тук го няма между другото. Бъркам се, може да е бил значи в халфа. Не, Луис, игра Луис на левия Хели. бек. Луис Ма Скели, той да. е, той е Този. да, в Да, Луис полузащита. Кели, точно така, ама Да, но не той се мисля, че ще води играе. полузащитник. Добре. Чакай да видим кой матч е интересен. Все пак Манчестър Сити и какво има 5,1. До 5,1. Така, Нюкасъл срещу Вила или там не мислите? Може да пробваме Стопинян. Те играят срещу Да, Брентфорд, пак да, Брентфорд са съгласен много съм. зле в, Естопинян е супер. като Естопинян гост. много напред играе, включва се доста напред. Каква са там асистенция, нещо гол. Брайтън. Да, Ако имаме Стопинян. 5, мисля, че беше 5. 5-1 е.
Точно в бюджета 0-0 Супер. сме. М, Ми, Добре, добре ни е отборчето. Капитан, добре, правим мисля, ги. че е ясно. Капитан е ясно, няма какво да говори. Да, да. Така, капитана, как да няма какво да говорим. Нищо не казахме за Палмър, дали да остане в отбора или няма какво да се обсъжда. Марио каза, че ще падат много голови там, нека да му се доверим на него. Добре, Аз мисля, че капитана, кой не е капитана? Исак. Салах, Салах. Салах. Салах, добре. няма Как второ се... мнение тук. Вие казахте, че може би е време за някой жокер, а ние между другото не сме използвали никой жокер. Охо. Трипл Дали капитан на Салах играем и Трипъл това е. капитан на Салах, покай го. Айде. Да си направим кефа, поне ако ние ни го постигнем. Трипъл капитан на Салах. Добре, имаме го. Колко точки очаквате от този отбор, момчета? Ами Как е 100 трипъл трипъл? капитан, тук Над 100. 127 точки. Над Над 100. 120 точки. Уау, що отбор Записвай наистина. някъде Ники, 127 точки, после ще Добре, ми звъниш даже да му поздравиш. 127. Марио, ти колко точки каза? Аз така по-реалистично ще заложа 100 плюс. Така. Викам, ще кажеш 35. Добре, Евгений, ти колко точки очакваш от този отбор? 120 точки. 120. Ами ти, Ники, Аз направо ви ги казвам по точки колко ще дойдат. давай ги. Така, Фабиански е чиста мрежа, не знам. Да кажа, че ще вземе 4 точки. Добре. Естопиран, ако вземе 6-7, вероятно тук стават 11, т.е. някакви асистенции ще стане 10-21. Тук отиват на Тук е някакъв 25-6. гол. Чак гол не знам. Да приемем, че нещо минимално ще вземе и той. Салах, ако донесе порядъка между 15 и 20, да кажем 15, става 45, т.е. отиваме вече на 56. 70. Ще Той даже ще дал. донесе 10 на 80. Този вече трябва да не бланкне. Отиваме тук Мгм. на 90 и малко. Този сигурно ще вкара и той отиваме вече на 100 и малко. Вероятно и Фолдън ще вкара, така че отиваме вече към 115. Значи аз отивам повече от твоите Имаш? 127. Да, ако Исак вероятно ще бланкне вече този кръг или ще е много по-скромен, около 5. Да. И Да. Жезус, да, значи аз може би ще съм около твоите 127. Ама това е много оптимистично с много точки. Да. Троен капитан. Да, заради тройния капитан, вероятно ще минем 120 точки, но представете си, че Саланг блакне или донесе ни 2 точки, те 6 точки ще му ги преберем така много добре. Ама това са рисковете. Е. Добре, момчета, вървим вече към края. Днеска реших, че е време да сменя тук обложката на последното, че седя няколко месеца с старата. Вие сте добре запознати, знаете, че в канала качваме постоянно актуална информация през няколко дена, подкаст и авторкаст. И днес се изтегли жребия за купата, който ви показах в началото. Може да влезете да го изгледате на живо как се случили нещата. Няма нагласени неща, няма пари под масата. Само тогава, когато участва, само тогава се намесва този сегмент от живота. Така, много ви благодаря, че се съгласихте да участвате и тримата. Аз И също много искам да благодаря, Ники. За мен е голяма чест. И се надявам някой път пак. да, разбира се, за бъдеще сезона е дълъг. Така, знаещи фентази играчи винаги са добре дошли при нас. Ако искате заключителни думи от всеки един и да приключваме, че още малко и е Коледа. Ами, Ами, Да. и да, аз ви благодаря, момчета, благодаря, Ники, за поканата. Искам да ви пожелая весели празници, да се изкарате много яко, да имате много точки и все пак това е най-важното, да се забавляваме с играта. Мисля, че се получи много добър авторкаст и надявам се да се видим пак скоро време, така а, да си поговорим за футбол. Аз искам да ви призова преди Марио и Веско да кажат, може да дойдете на някои от събитията на живо, които правим. Вие двете момчета сте от Пловдив, тук в Пловдив. Аз също съм в Пловдив живея. По-рядко организираме в Пловдив неща, но Стара Загора не е чак толкова далече, на 1 час е. На закриванията със сигурност ще ви харесат. Там организираме и куиз, има футболна игра, има вечерта, ще видите всички
Rockstar, ще видите Гурото, Тао, Дидо, всичките, които сте виждали по видеята в интернет са там. Добре, Марио, твоите заключителни думи? Аз много искам да благодаря за поканата и нали, така, Ева, за това, което правите. Знам колко е трудно и колко време отнема. Искам да пожелая на вас и на всички, които ни слушате, ни светли празници с семейството. Много здраве на всеки, който ни слуша и на цялото им семейство. Дай Боже да имаме и точки в фентезито, да ни е така по-забавно по празниците. И какво да ви кажа? Искам да кажа за Белчо, стискам му палци в купата, защото така от авторкасите, които следя, знам, че той залага на купата. Аз много близки виждания имам с неговите така за по-статистическите така неща в футбола. Стискам му палци в купата. Благодаря още веднъж за поканата и едни хубави празници на всички ви пожелавам. Благодаря, Веско, ти. Ами аз също искам да пожелая светли и весели празници на всички, да ви подкрепят за това, което правите, да продължавате и вие да го правите. За събиранията не успяхме да дойдем на последното събиране, много съжалявахме с Марио, но следващото ще гледаме да дойдем. И така, пожелавам много здраве на всички и весели празници. И да има точки. Много ви благодаря още веднъж, че всички се съгласихте да участвате. Аз ви пожелавам също много точки, весело посрещане на празниците, така да го прекарате с любимите хора. Те точките ще дойдат. В крайна сметка не са и най-важното. По-важното е да сме, както каза Белчо, да сме живи и Да здрави. сме Защото живи и здрави. Белче е номер едно. ако Точно сме, така. ако сме живи и здрави, ще успеем да си видим точките от тройния капитан Салах и да им се израдваме. Иначе всичко друго е преходно. Благодаря, момчета. Чао и до скоро. Благодаря ви, ние до скоро. Чао, чао.